Имам и служебна Левски по принцип, но имам и служебна ток. Не брат, нямам претензии. Нямам претензии за ток. Избрахте ли какво? Решихте ли? Значи, вашите предполагам, че са по-хубави, така че... Избрахте ли си? Усещам напрежението на мача, усещам го. А, така. Дерби. Виж, това е най-силният мач в България. Винаги е бил. Да. Независимо, аз ти казах пак, независимо възрастовата такова, независимо горе или са долу ли са или посреда. Няма други отбори, които да могат. ССК и Левски, това е в наш исторически план е заложено, разбираш. Така че... Това е страхотен мач. И времето е с нас. Да, бе, чудесно. Отвори се време. И два, по принцип Левски се класира. Аз ще да кажа, че и двата отбора се класират. Левски по принцип се класира, но... Да. Не, не, тука се играе вече за друго. Имаш ли ключ, бе, Ади? Аз съм заключил, бе, чакай. Слизай! Там!
Ето е бутов! Слез, там затваряме хелемите! Стиви, шести номер, стиви! Там, стиви, там! Тони, стига ток, Тони! Тони, остани! Тони, остани! Първа! Браво, Саше! Браво, Саше! Браво, Бута! Браво, браво, браво! Браво! Чисто потъча, чисто ръцете, играем, играем, внимаваш. Сами, жълтата линия е тъча, седми. Сиви, по-здраво искам и мисли повече. Жълтата спираш. Саша е малко по-назам. Да, да, да. Ще ти се обада при вече, да, като свърша. Браво! Да, Сиви, да, Тони! Тони, извини се, детето. Браво, Любе! Браво!
Robota! Саше, да ставай, Саше! Ajde, po spokojno, Butov!
Работа! Браво! Там! Тони, дълга, Тони! Добре, Алекс! Браво! Спокойно! Ради готов! Ради готов! Нести ме! Виж, Самец! Браво, Самец! Браво, момче! Браво, не бързай с това сърляне! Не бързай! Иде, тримата! Иде! Стихи по-бързо! Браво, Алекс! Браво, чок, човека! Ще играем! Имаш сами! Без само играш! Браво! Браво! Айде къвтиви, айде къвтиви! Няма нужда от това фаул. Дай ти ви! Номер 10, Вели! Там затваряй! Вели навътре! Ще ви! Там е, перфектно! Вели гониш! Стъпай! Момчета много се околаме, взимат ти на обичам! Обръщат се! Какво да обичам? Не се карайте. Ами не прави атаката, аз не пива да пива! Няма съжение, здравето е по-важно. Прави кръстата. Дай топката. Мите, тяха топка ще да пине, тяха топка. Вели, ясно. Кики, в три линии сме на първата една линия с Сашко. Казвай. Сами. Ясно. Ти ви къде си, бе? Ляво ми те! Там нямаш работа, там е Стиви! Браво, там си! Браво! Купите диагонала! Добре, така може! Добре, отлично, момчета! Ето, кълка! Браво, Тончи! Тончи! Браво! Стой, Стиви! Браво! Навътре, Стиви! Навърви бързо, напред тигай! Браво, Стиване! Добре! Готови за дълга! Саше, готов за дълга! Биеш, Тончи! Браво, Тончи! Пак, Тончи! Браво, Тончи! Невероятно! Чисто дърбо! Добре! Смяна на Сусин Саня! Няма търси ме. Готов! Слез от другата страна! Любе, мина над ляво! Айде, Мотьо! Къде е на линията? Мотев, тясно! Мотев, там си добре, я гледай! Там си добре, айде излизай! Мотев, голиш! Айде, гади! Така, Мотев, не спирай, Мотев! Мисля, браво! Браво, Сани! Браво, Сани! Браво! Браво! Браво!
забивай! Добре, Любе, добре, добре, добре! Браво, Оги! Браво, Стивале! Не трябваше така да избързва. Пречу ли ти? Не. Тони на гърба му! На гърба му, Тони! Айде си те, бързи кака, готови сме за топката! Айде, Гари! Айде, Гари! Ти си, Гари! Ти си тук, Гари! Айде, Точи! Точа! Браво! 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 Браво, Точи! Браво, Гари! Точи, ти Точи! Агресивно, Точи! Без фал! Без фал! Играем! Сега Стиви, сега! Стиви, показвай! Чакай! Мене Изус! Браво, Кики! Дай ми те! Чи си играе, чисто! Даже малко по-назад. Девети номер за Скърпаня, трима ви. Дай, Весне! Дай ми се пири! Стиви! Стиви! Къде е асистента, бъде, има ли го? Ще дойде. Стиви назад! Но не е на време на най... големи омаджо. Мамай! Там, Сами, спокойно, айде го митко! Айде, Русе, айде, Русе! Кой си кака, Русе! Айде, Левски! Моте! Ти ми зад линията на топ, там ще попре! Ради, ела, земя, поиграйте, бе! Да! Ти линията на паза, пори! Айде, да не обърни, айде, айде! Ти ще ми след така! Дай, там ще пътрима човек! Там ще пътрима човек! Айде ми, да пиеш, бе, да пори ти! Остра, остра, остра! Стиви! Стиви, никаква дълбочина нямаме, Стиви! Никаква дълбочина нямаме! Моте, поиграй, Моте! Пробели! Сани! Специва ли един спец, Сани! Специва ли един спец, Сани! Защо? Остани! И той отива към тъча! Стиви, бяга там! Бяга там! Бели! Виж връзката много и... Виж си стръкта до връзката, няма ли да...
Ще настъпиш долу и... Няма ли картони за тия нарушения? Второто започва. Второто, това е пет такъв фаул, Любо, стига, бе. Тука ми стига лекция, това ще стана. Това фаула, такива поредни, тука скака напред. Няма както, няма нищо. Много си сам! Къде ще отидеш? Какво да му кажа, като за некои неща е право? Имаш сами и не я попитам! Дай на сами, той си те ще дадем вели! Да, мула! Да, браво, Гади! Браво, Гади! Браво, Гади! Мотио, по-спокойно, Мотио! Без фал играеш, без фал! Без фал! Вели! Имаш пет сини, къде ще отидеш? Значи няма нужда от това пауъл. Задръжи да я превъртиме след това. Дай това пауъл на сами. Той да го даде. Вели по-шо ти ела! Вели по-шо ти ела! Стиви! Кай с ръце, спокойно. Вели! Слушай ме, какво говоря? Трябва да си тук, за тази топка да я гониме! Нищо. Да знаеш. Национал биха с 3 на 0, второто по време се отпушиха, беха зле. Браво, Саше! Супер подсигуряване! Да, много поради, поради се. Добре, нещо, хайде. Се вземеш, без фал! Без фал! Чисто! Браво, Гади! Кам! Идо! Идо вече! Браво, браво, Гади! Ей, там къде па нас! Добре! Моте ти! Саше! Първо по време